Аз вече имам възможност няколко пъти да споделя моите впечатления от това, което изгледахме като комисия от 6 човека от всяка една от основните театрални професии, което е практиката, да се огледа продукцията на изтеклата година в максималната си пълнота, доколкото това е възможно. Като гледаме почти всичко, позволено е да се гледат спектакли и на запис. След което, ако така се окаже, че някакви неща искаш да ги видиш и на живо, отиваш и ги гледаш и на живо, то е една наистина голяма и сериозна работа. И мисля, че всички колеги така максимално отговорно се отнесахме към това. Така, от една страна това беше изключително полезно и за самите нас, и конкретно за мен самата, тъй като наистина е много важно и по някакъв начин и различно да видиш спектаклите, които са направени в един определен период от време, в смисъл от една година, 2015 година, да ги видиш последователно, да ги видиш един след друг, понякога два на ден и да можеш, и това наистина много добре откроява, позволява ти по-скоро да видиш, да откроиш основни тенденции, основни посоки, основни качества, основни недостатъци, проблеми, които се повтарят и така нататък, или пък които са изключени и по този начин пораждат някакви въпроси. Така, това беше необходимо да го кажа, преди да тръгна към конкретната тема, която ни е събрала днес, защото действително абсолютно и така на базата на това абсолютно емпирично оглеждане да го кажа, наистина много силно се открои една, като че ли, може би най-важната тенденция, най-основната тенденция през изтеклата година. И това е изключително интересната, изключително интензивната и въобще така изключително целенасочената работа с пространството, с образа, с сценографските решения, с мястото, където се случва спектакъла, с едно ново взаимоотношение, така да го кажа, между екипа, който прави спектакъла, по отношение на пространството. Тук виждам много колеги, точно и режисьори и сценографи, нали, освен колегите критици, нали, театровери. Така че, действително, това като че ли беше може би най-силното нещо, което се повтаряше в почти всички спектакли, които изгледахме, почти всички български сцени, в независимия сектор, в най-различни места, на конвенционалните сцени, в субсидираните театри. Бих отделила така, три неща по отношение на театралното на пространството, в което се случва спектакъла, които ще ги коментирам с няколко думи, както на мен ми направиха впечатление на базата на тази голяма продукция, която видях. И разбира се, би било интересно, ако те така се будат и някаква енергия за дебат. Защото, пак казвам, на мен ми се струват много, много важни, много така базисни за това, което се случва в българския театър, днес от гледна точка на неговия естетически живот. Първо, тя и Зори, и Албена вече го споменаха, но това е наистина много важно нещо и трябва да го повторим отново. 2015 година беше страшно важна с откриването на центъра на София на едни нови театрални пространства, съсредоточени основно в НДК. Това са цели, така се каже, три нови театъра и откриването на голямата зала, като, как да кажа, откриване на нейните театрални възможности. Като знаете, че голямата зала е с около 4000 места, т.е. едно огромно пространство, свикнало главно да се правят там сбирки, конгреси, прожекции и така нататък. Любопитното в тези и другото пространство, естествено, това е театър Зарян, който е едно от така, не че кръговия театър и този тип театър е нещо рядко в един по-широк контекст в европейската култура, включително и съвременна, но в България знаем, че такива театри всъщност има малко. Тази сцена дълго време беше затворена, сега тя е обновена и действа, слава Богу, отворена за публиката.
И много важен момент е и наистина откриването на ДНК, на това пространство за съвременни танци и перформанс, което е много любопитно само по себе си. Първо, то е важно и беше необходимо да се случи, тук няма какво да го коментираме. Вероятно пак ще стане дума и за това. Аз искам само на едно нещо да акцентирам. Това, че то по един своеобразен, много съвременен начин, точно като пространство и като неговото решение, разбира се, се опитва в съвременния свят, в условията и начинът, по който съвременният човек възприема света, да предложи продължение на театралната лаборатория, на театралното студио. Т.е. да комбинира от една страна една камерност, една интимност, една затвореност, там където могат да се правят експерименти, да се опитва, да се предлагат някакви кратки и нестандартни неща, а от друга страна това е разтворено в голямото пространство, което може да бъде мултиплицирано, може да има няколко сцени, има добра техника, можеш да отидеш до бара, можеш да постоиш малко в тази лаборатория и след това да отидеш на друго място, на друго място на същото това пространство. Тоест, този съвременен рефлекс на изнасянето на театралната лаборатория, която винаги сме свикнали до този момент и в нейния традиционен смисъл, да бъде нещо затворено, нещо интимно, нещо, което така друг нича в него само съмишленици. Така че това е едно от нещата и ми се струва, че можем още много да говорим по него. Второто нещо, много любопитно, точно от натрупаните така впечатления от новото представление, това е действително много силното сценографско присъствие. Аз много се радвам, че тук са Марина и Чочо Бюзелев, защото техните работи тази година, казвам го съвсем така отговорно, са едни от най-интересните в афиша на Българския театър в момента, които пък показват една друга много хубава тенденция, интересна тенденция. Това е как да превърнеш старата, конвенционална, понякога не особено удобна сцена, тук и Чочо си говорихме точно при почва дискусията, така Марина също пък скоро става дума за представението в театър София, което преди така мина. Да превърнеш тази конвенционална сцена в едно ново пространство, в едно съвременно пространство, в един нов образ театрален, който да въздейства и каже: о, аз в театър София не съм, или аз в театър зад канала не съм, виж колко много хубаво и интересно и съвременно може да стане. Така че работата наистина на художниците, на сценографите е много отговорна, особено в съвременния свят, когато съвременният човек, волно или неволно, той непрекъснато мисли през образи, просто ние сме хора на тази епоха, и образа се оказва нещо все по-важно. Театър винаги е работил с образи, но днес той работи по много категоричен и по различен начин с тях. И последното, което искам да кажа в това наистина така съвсем въвеждащо, надявам се кратко, изказване, това е нещото, което продължава да не ми достига, когато гледа, пак казвам, на базата на толкова почти всичко видяно, нали, което се е случило през 2015 по сцените. Това е наистина едно, и аз с голяма част тук от колегите студенти, които виждам по някакъв начин по време на лекциите, винаги си го казваме. Сега казвам: хайде сега, вие сте на ход, предстои да го направите и се надявам, че това ще стане. Но става дума за неизползваните възможности на нетрадиционните театрални пространства. Знам, че икономически и така нататък има, организационно има много неща, но аз говоря в естетически план. Тази част, разнообразието от форми, театрални, визуални, образни, които биха могли да се случат, тази ниша все още е твърде празна. Признавам се, ужасно ми се искаше да намеря такова представление, но тази година не намерих. Видях много хубави неща, особено гледна точка на тяхната образност, но тези много различни форми в нетрадиционни места, имам предвид гарата, метрото,
и заставените фабрики и така нататък. Но е, което вече от доста време е практика, такова представление няма, да говоря за представление добро естетически качества. Струва ми се, че би могло много да се говори, но ми се струва, аз бих искала да спра до тук и така да акцентирам поне моите впечатления върху тези три основни посоки и ако така и на вас е интересно, бихте могли върху тях да дебатираме. Може би в заключение, все пак имам, те разбира се могат да отговорят когато искат, но като че ли един общ въпрос така с различни нюанси, към Марина и към Чавдар Гюзелев, точно за как се превръща конвенционалната сцена в едно ново съвременно, добре технологично представено място, поне така изглежда, те си знаят какво е зад това,